Здравейте с новините по света и у нас. Полицай е починал от раните си, причинени по време на безредиците през сградата на Капитолия. Преди това за смъртта на полицая съобщи CNN, но тогава служителите на реда отрекоха тази информация. Така жертвите на щурма вече са 5. Доналд Тръмп осъди насилието в Капитолия. Той призова за спокойствие и обеща да осигури безпроблемен преход на властта. Тръмп направи това във видеообращение в Twitter, след като получи разрешение от социалната мрежа отново да може да публикува в нея. Платформата блокира профила му за 12 часа и обяви, че може да забрани достъпа му за постоянно, ако отново наруши правилата на платформата. Действащият американски президент пусна в Twitter няколко съобщения в сряда, наричайки хората, штурмуващи Капитолия, патриоти. В новото си видео в Twitter Тръмп посочва още, че щабът му активно е използвал всяка законна възможност да оспори резултатите от изборите и по този начин се е борил за защита на американската демокрация. Конгресът утвърди резултатите. Новата администрация ще бъде въведена в длъжност на 20 януари. Ще се съсредоточи върху плавен, безупречен и безпроблемен преход на властта. Този момент изисква изцеление и помирение. Групата за наблюдение на демокрацията, върховенството на закона и основните права към Комисията по граждански свободи, правосъдие и вътрешни работи в Европейския парламент отново ще обсъжда днес ситуацията в България и ще изслуша представители на българските институции. Подобно изслушване имаше в края на август миналата година, след което групата с председател нидерландски евродепутат Софи Индвелт изпрати допълнителни въпроси към българските власти. В днешното закрито заседание ще бъдат изслушани заместник министъра на правосъдието Евгений Стоянов, заместничките на главния прокурор Даниела Машева и Красимира Филипова и председателя на Комисията за защита от дискриминация Ана Джумалиева. Ще участват още представители на Еврокомисията и Венецианската комисия. Елена Йончева е българският евродепутат, член на групата. Президентът Румен Радев продължава поредицата от консултации във връзка с организацията и провеждането на предстоящия парламентарен вод. Днес държавният глава ще приеме на Дондуков 2 ръководството на Централната избирателна комисия. В срещата ще участват и представители на администрацията и НАП. Кметът на Перник Станислав Владимиров заяви, че винаги е получавал подкрепа от БСП, но имало атаки от лидерката на партията Корнелия Нинова. Коментарът му е по повод напрежението в партията след изключването на Георги Герков. Единственото, което се случва в момента в моята партия, е разчистване на някакви лични сметки, което е изключително жалко, особено в периода преди изборите. Казвам с най-голямо огорчение, защото всички ние сме в тази партия. Всички ние имаме някакви цели, някакви идеи, за да сме в БСП. Но това, което се случи в моята партия, веща е много тежка катастрофа на изборите, защото последната една година, година и половина, единственото, което може да асоциираме с БСП, е вътрешно партийната саморазправа. Тази жена се оказа изключително идейно неподготвена, организационно неподготвена. 867 са новите случаи на коронавирусна инфекция. При направени 9911 теста през последното денонощие, положителни проби са дали малко под 9% от изследваните. В болница остават 4250 пациенти, 1402 са оздравелите, а починалите 56. Японският премиер Йошихиде Суга обяви едномесечно извънредно положение в Токио и близките райони заради рекордно увеличение на случаите на коронавирус. Япония е блокирана през последните дни и от снежни бури, които нарушиха трафика по крайбрежието и оставиха десетки домакинства без електричество. Студеният въздушен фронт може да донесе опасни ветрове, високи вълни и силни снеговалежи в северната част на Япония. На места снежната покривка е повече от 90 см. А у нас синоптиците предупреждават за обилни дъждове в много места в страната, но подробностите след малко от Владимир Ковачев. Останете с програмата на БНТ.